Луната е кралицата на нощта. Тя има отношение към личното ни време и времето от денонощието, което ние обикновено прекарваме със своите близки. Емоциите, които са управлявани от Луната, стават по-интензивни вечер. И, например, ако човек се чувства самотен или тъжен за нещо, усеща това повече вечер. Обратно, ако той е щастлив в личните си отношения, обикновено вечер е времето, което прекарва с обичаните хора. Вечер е личното време, което Луната управлява. Когато Луната изгрее, подсъзнанието се събужда и чувствата и нещата, които таим в себе си, се контролират по-трудно. Луната управлява също така сънищата и сънуването. Всяка планета притежава определен вид интелигентност и определен вид съзнателност. Основният вид интелигентност, който Луната управлява, е емоционалната интелигентност. В ведическата астрология тя е описана като знаеща всичко. Луната има връзка с подсъзнанието. Именно в подсъзнанието е складирана цялата информация за всичко, което ние някога сме преживели, прочели или видели. Дори информация, която сме мислили за отдавна забравена, се складира там. Затова и, например, хората, подложени на хипноза, могат да възстановят детайлно спомени от ранното си детство и спомени за неща, които те са мислили за напълно забравени. Луната изразява нашата способност да се свързваме с подсъзнанието ни и да черпим информация оттам. Тя управлява интуицията и интуитивното усещане и преценка на хора и ситуации. Например, хората с добре разположена Луна имат по-силна интуиция и са способни да вземат добри решения на базата на своята интуиция. Луната управлява въображението и абстракцията. Според Джеймини, Луната в определени съчетания с други планети дава писатели. Такива съчетания са, например, съвпадите на Луната с Меркурий, с Венера или с Юпитер. Особено ако в същото време този съвпад е свързан с факторите на кариерата в картата. В ведическата астрология всяка планета символично гледа в определена посока. Луната и Юпитер са двете планети, които гледат навсякъде поравно. Това, че Луната гледа навсякъде поравно, показва способността й да бъде отворена към истината и способността й да бъде възприемчива. Когато Луната е добре поставена в картата, тя дава една отвореност на съзнанието и прави човека по-възприемчив. Дава му една отвореност към новите неща и го прави по-адаптивен. Докато хората, които имат слабо поставена и ранена Луна, имат склонност да бъдат малко по-тясно скроени. Просто съзнанието става по-сковано в вече утвърдените представи за нещата. И му е малко по-трудно да възприеме новото и да се адаптира към новото. От физическото тяло Луната управлява кръвта и лявото око. Според ведическата астрология тя управлява кръвоносната, пикочната и дихателната система. Луната заедно с Венера управлява матката и яйчниците и също така Луната свързана с асцендента на човека, например Луната на асцендента, прави очите на човека по-големи и дава повече извивки на тялото и малко по-обла форма. Луната управлява водата в човешкото тяло, която се съдържа предимно в кръвта, затова и тя управлява, както казах, кръвоносната система. Луната също така в определени позиции и съчетания е отговорна за задържането на повече вода в тялото. Хората с слаба и ранена Луна трябва да внимават повече каква вода пият.
както и да внимават повече, когато посещават басейни или когато влизат в някакъв воден басейн. Защото при някои от тях може да има тази предразположеност към проблеми, които са свързани с консумацията на замърсена вода или с абсорбирането на токсини, които идват от водата чрез кожата. Луната и Венера са двете планети, които дават харизма и чар на човека. Луната конкретно дава по-силна индивидуалност и прави човека по-способен да доминира в личния си живот, когато е добре поставена. Когато Луната е силно поставена, тя дава такава силна и ярка индивидуалност и прави човека по-забележим. Всъщност Луната е една от планетите, които може да направи човека популярен. Особено ако тя се намира в определени домове, например в 7 или в 10 дом. Луната изразява женският негативен принцип на приемане и затова силната Луна има способността да привлича изобилие в живота ни. Както казах, Луната е като магнитът в нашето съзнание и е свързана с нещата, от които ние се привличаме. И това дали ние се привличаме от хора и от среда, които са изобилни, или обратното. Ние се привличаме от проблематични връзки, от среда, която е бедна от към ресурс по някакъв начин. Когато Луната е добре поставена, съзнанието и личността се привличат от неща, които имат потенциал и се привличат от среда и от хора, които са изобилни. Среда, която е богата и която има какво да им даде, има с какво да ги зареди. И това става на едно несъзнателно ниво. Просто човекът със силна Луна е естествено привлечен, например, към партньори, които биха били добри към него, които имат какво да му дадат, които биха се грижили за него. И обратно, слабата и ранена Луна се привлича несъзнателно към такива обстоятелства и такива хора, които нямат какво да й предложат, или среда, която е по-оскъдна по някакъв начин. Когато Луната е силна, човекът има способността да вижда най-доброто нещо, с което да се свърже. Най-доброто нещо, към което да се приспособи, в което да се влюби или което да следва. Луната има задачата да вижда потенциала в себе си и в другите, и нейно естествено свойство е да храни нещата, които имат добър потенциал, и да кара тези неща да растат и да се развиват. Луната в античността се е свързвала също с народа, с тълпата и с публиката. В древността, например, по първият лунен сърб, след новолунието, се е съдил за това какъв ще бъде месеца. И са се разглеждали аспектите и съвпадите на този първи лунен сърб с планети и с неподвижни звезди. Луната е кралицата в нас, така както Слънцето е кралят. Тези планети са описани символично като управници и като владетели на нашия живот във ведическата литература. Те изразяват нашата индивидуалност и желанието ни да имаме живот, който е базиран на онова, което сме, който е базиран на нашата същност. Слънцето и Луната са сатва, което означава, че те са свързани с нашата истинска същност. Като Слънцето е онази част от нас, която иска да има някакви конкретни постижения, иска да бъде най-добрата си версия, иска да даде нещо на другите и на обществото, да остави някаква следа след себе си. Слънцето изразява стремежът на душата да изрази високата част от себе си по конкретен начин в света, постигайки нещо, което е достойно и значимо. Луната от друга страна иска да се свърже с най-добрите неща,
Нейната енергия е насочена към грижата за нещата, които имат потенциал, към отглеждането на онова, което е заченато в нас и което е заченато в нашето съзнание. Тя е онази част от нас, която иска да въплати своята индивидуалност и своя потенциал, намирайки най-добрата среда и най-добрите условия за тях. Луната е онази част от нас, която иска да бъде щастлива според своята индивидуална представа за това какво е щастие. В края на деня Луната просто иска да се чувства добре и да бъде обичана. Ролята на кралицата в нас е да изгради живот, който е базиран на онова, което е в сърцето. Според ведическата астрология, планетите имат взаимоотношения подобно на хората и биват помежду си приятели, врагове и неутрални. Когато, например, една планета бива аспектирана от своите приятели, нейният собствен планетарен принцип бива подпомогнат и тя има по-добра способност да изрази своите собствени индикации. Според ведическата астрология, приятелите на Луната са Слънцето и Меркурий и когато Луната е аспектирана от тях, нейният принцип бива подсилен. Тук искам само да уточня, че планетарните аспекти, които ведическата астрология използва, са различни от тези в западната астрология. Ако искате да ги изчислите, а не знаете как, имам отделно видео, в което разказвам за тях и ще оставя линк за него в описанието. Венера, Марс, Сатурн и Юпитер биват неутрални към Луната, но Марс и Сатурн винаги нараняват в някаква степен планетите, които те аспектират, тъй като те са жестоки планети или още се наричат злосторници в западната астрология. Юпитер и Венера от друга страна, макар че не са приятели на Луната, винаги имат подпомагащо и подкрепящо въздействие. Така че, ако те аспектират Луната и особено ако са в съвпад с нея, те подпомагат Луната. Луната също така е единствената планета, която няма врагове. В астрологията планетите имат различно достоинство или различна сила в различните знаци. Луната управлява знака Рак и затова тя се намира в собствен знак в Рак. Според западната астрология тя се намира в падение в знака Козирог и е дебилитирана в знака Скорпион, където Луната не се чувства добре и се намира в слаба позиция. Луната екзалтира в знака Телец, където тя притежава най-голяма сила и достоинство. В ведическата астрология Луната има подобно достоинство, с тази разлика, че тя екзалтира само в първите 3 градуса на знака Телец, а в останалата част на знака се намира в Мула Трикона. В ведическата астрология една планета е най-силна, когато екзалтира, а следващата сила под тази на екзалтацията се нарича Мула Трикона, която е малко по-малко от силата на екзалтацията. Относно дебилитацията на Луната, тя се намира в своята истинска и дълбока дебилитация само в първите 3 градуса от знака Скорпион. Луната е свързана с месеца и всъщност думата месец идва от думата за луна, месечина. Луната прави една обиколка около Земята спрямо звездите за приблизително 27 дни, което се нарича сидеричен месец. Докато времето от едно новолуние до следващото новолуние е приблизително 29 дни и половина, тъй като Земята се върти в същото време около Слънцето и Луната има нужда от малко повече време, за да се върне в същата видима позиция спрямо Земята. Времето от едно новолуние до следващото новолуние се нарича синодичен месец. Вкусът, който е свързан с Луната, е солен
Местата, които са свързани с Луната, са местата, където има вода, като реки, езера, морета и различни водни басейни. Периодът от живота, който Луната управлява, според ведическата астрология, е от раждането до навършването на 1 година. Докато, както казах, в западната астрология тя се свързва като цяло с детството и с първите 7 години. Луната озрява, когато ние сме на 24 години. В ведическата астрология планетите озряват, когато ние сме на определена възраст. И всъщност с навършването на тази възраст озрява нашата собствена способност ние да използваме принципът на тази планета. Около възрастта на озряването на планетата също така може да има събитие в нашия живот, което е свързано с тази планета и с нейното разположение в нашата индивидуална карта. Например, ако Луната се намира в 10-ти дом, това събитие може да бъде свързано с издигане или с кариерата на човека. Ако Луната се намира в знака на Телец, това събитие може да бъде свързано с повишаване в финансите на човека или с повишаване на неговата способност да изкарва пари. Ако, например, Луната е в съвпад с управителят на 12-ти дом, това събитие може да бъде свързано с някаква загуба. За да открием събитието, което е свързано с озряването на планетата, ние трябва да разгледаме тази планета подробно в наталната карта и да анализираме какви аспекти получава тя, как е разположена цялостно и с кои домове и с кои други планети е свързана. Начинът, по който Луната е описана в ведическата литература и по-конкретно в Брихат Парашара Хора Шастра, която е една от класическите книги, когато става въпрос за изучаване на ведическа астрология, е, че Луната е изобилстваща от вата и кафа, изпълнена със знание, с кръгло тяло, с благодатни очи, с сладка реч, променлива и болна от любов или страдаща от любов. От растенията Луната управлява конкретно млечните растения, но Луната има отношение като цяло към растенията и към техният растеж. И също така към соковете, които се съдържат в растенията. От елементите Луната управлява среброто, от дните от седмицата тя е свързана с понеделник, от зърната и семената управлява оризът, от храната млечните продукти, числото на Луната е 2, от тялото Луната управлява кръвта, лявото око, заедно с Венера управлява матката и яйчниците и според ведическата астрология управлява кръвоносната, пикочната и дихателната система. Дирекционната сила на Луната или силата на посоката е в 4-ти дом. Луната има най-голяма дирекционна сила, когато се намира или в 4-ти дом, или около него, например в 3-ти или в 5-ти дом. Луната управлява още музиката, въображението, сток-маркета, приливите и отливите и нощните растения и животни. Луната в астрологията може да бъде както бенефик, така и малефик, в зависимост от това дали тя расте или се смалява. Растящата Луна има силата да кара нещата да се развиват, след като те веднъж са започнати. Това, което растящата Луна аспектира, претърпява растеж с времето и става постепенно по-добро. Намалящата Луна от друга страна е по-фокусирана да създава вътрешен растеж. Тя помага на човека да разбира своите нужди, а не толкова да се наслаждава на тяхното удовлетворяване.
За да задоволи една своя нужда, намалящата луна трябва да пусне друга своя нужда. Докато при растящата луна няма такава необходимост. Нуждите се трупат една върху друга. Намалящата луна трябва да жертва нещо за всяка промяна, която осъществява. За всеки растеж тя трябва да жертва по нещо малко. Свързването при намалящата луна не е толкова с самият продукт на растежа, а е с нещо по-дълбоко, с част от себе си. Намалящата луна е свързана също с пускането и с освобождението на някакъв модел на мислене или на поведение. Тя дава растеж на вътрешно ниво и на духовно ниво и насочва съзнанието навътре. Докато при растящата луна съзнанието е насочено навън, към конкретното нещо, за което луната се грижи. Тя помага на нещата да се развиват и да достигат до изобилие. Растящата луна също така прави човека по-замесен в нещата, които аспектира и по-ентусиазиран да се грижи за тези неща. Хората с слаба или ранена луна могат да работят съзнателно върху нейният принцип и нейните индикации. Когато имаме проблем с луната, ние имаме прекъсната връзка с сърцето си. И първото нещо, върху което трябва да се фокусираме, е тази енергия на сърдечност и енергия на любов към себе си. Ранената луна често е свързана с травми от детството и с липса на любов и внимание в детството. Затова човека трябва да се научи да си дава тази любов и тази грижа по съзнателен начин като възрастен. Луната управлява, както казах, отношението, което ние имаме към себе си и начинът, по който ние субективно се възприемаме. И обикновено, когато тя е ранена, човекът има склонност да бъде по-суров към себе си. Затова той трябва да работи върху тази способност да си дава нежност, да си дава топлина, да се грижи повече за себе си. Луната управлява първата една година от нашия живот, когато нас ни обичат просто защото сме, без да трябва да правим нещо за това. Луната е онази част от нас, която има нужда от безусловна любов и която има нужда да бъде приемана и да бъде обичана просто защото е. И е много важно за хората, които имат силно ранена луна, да си дават точно тази енергия на безусловна любов. Добре е също за тях да намерят в своето ежедневие някакво време, в което те да се грижат за себе си и в което да правят нещо за себе си. Защото луната изразява не само грижата към другите, но също така грижата към самите нас. Луната е свързана също с способността ни да правим нещата, които ни карат да се чувстваме добре. Така че хората с ранена луна трябва да добият този навик да правят повече от нещата, които ги зареждат емоционално, които ги зареждат вътрешно и които им носят някакви позитивни емоции. Тъй като те могат да са свикнали да живеят според това какво трябва или според своя дълг и да са свикнали да игнорират начина, по който те се чувстват, да игнорират своите потребности и нужди. Луната е свързана с способността ни да се захранваме както на физическо ниво, така и на емоционално ниво. И затова е добре също за хората с слаба луна да започнат да се хранят малко по-здравословно и да започнат като цяло да захранват повече себе си и физически, и емоционално, по различни начини. Когато започнем да усилваме енергията на луната и когато започнем да си даваме тази енергия на грижовност и на любов към себе си, ние усилваме магнитът в нас и започваме да привличаме повече хора, които искат да се грижат за нас, и по-добра среда, и по-добри условия и възможности като цяло.
Обратно на това, колкото по-сурови сме към себе си и колкото по-жестоки сме към себе си, толкова повече привличаме такива обстоятелства и толкова повече трябва да се борим и да драпаме за всяко нещо. И също така, когато ние сме сурови към себе си, ние имаме тази склонност да привличаме връзки, които са по-трудни и хора, които не ни зачитат, хора, които не ни уважават, не ни дават толкова. Луната е свързана с подсъзнателните модели, които ние носим от своето детство, и затова един от начините за нейната отработка е свързан с работата на дълбоко психологическо ниво и с откриването на корена на нашите болезнени емоции, както и с работата върху това да бъдем по-съзнателни спрямо тези модели. Едно от най-големите предизвикателства на хората, които имат ранена луна, е това да бъдат уязвими. Това обикновено е много неприятно и много трудно за тях, но всъщност именно това е един от най-важните им уроци. Те трябва да се научат да бъдат уязвими на първо място пред самите себе си и да признават поне пред себе си своята болка и нещата, които им тежат, да признават своите болезнени емоции. Луната е свързана също така с нашата способност да изливаме своите емоции и да плачем. Луната е свързана с сълзите. И е много важно също за хората, които имат ранена луна, особено хората, които имат аспект между луната и Сатурн, да не задържат тези емоции в себе си. Защото те имат една такава склонност да се опитват да бъдат твърди, да се опитват да се справят с всичко сами. И трябва да работят върху това да се опитат да омекотят себе си, да си позволят да бъдат уязвими, да си позволят да плачат и да излеят емоцията. Според ведическата астрология, както казах, един от приятелите на Луната е планетата Меркурий. А планетата Меркурий е свързана с говоренето и с комуникацията. Меркурий е свързан също с формата на нещата и това да поставим нещо в конкретна форма. И когато той, например, аспектира Луната, той помага на човека да изговаря емоциите. Помага на човека да поставя емоцията в конкретна форма. И да има дори по-висока емоционална интелигентност. По-висока способност да разбира своите емоции и да анализира своите емоции. Затова е добре също така за хората, които искат да работят върху своята луна, да се научат да споделят своите емоции и да се научат да изказват своите чувства и също така да конкретизират своите нужди. Защото понякога, особено когато Луната е аспектирана от Сатурн, човекът може да бъде откъснат от своите нужди и да няма този навик дори да се грижи за нуждите си и самия той да не знае точно от какво се нуждае. Работата върху лунният принцип е свързана с това човека да конкретизира от какво се нуждае. Например, всеки ден по няколко пъти той може да се пита от какво имам нужда, точно в този конкретен момент. Какво може да ме накара точно в този момент да се почувствам малко по-добре. И това могат да бъдат някакви малки неща, като имам нужда да се разходя, имам нужда да хапна нещо, имам нужда да си пусна музика. Просто човека трябва да открие неговите начини, по които той се свързва с своите нужди и да се научи да бъде по-съзнателен спрямо своите нужди, когато Луната е ранена. Луната е свързана с грижата както към себе си, така и към другите, като тази енергия се изразява най-вече в грижата към дете, тъй като Луната е свързана с майчинската енергия.
Но дори човекът да няма все още деца, той може да изрази тази енергия на грижовност, например към близък човек, който може да има нужда от подкрепа, или към животно. Въпросът е, че самото изразяване на грижовност и на нежност създават една топлота в човека. Топлота, която му помага да лекува своите собствени емоции. Друг начин, по който човекът може да подпомогне лунният принцип, има отново връзка с планетата Меркурий, която, както казах, е приятел на Луната. Меркурий е свързан с нашите навици и с нашата рутина. Когато ние въведем в своето ежедневие една такава полезна рутина, самото правене на тези неща променя връзките в нашият мозък и създава нови невронни връзки. Когато Луната е ранена, е важно за човека да изгради такава здравословна рутина, защото ако, например, той е израснал в една по-стресова среда, неговият мозък е свикнал да отделя повече от хормона на стреса. Понякога ние дори можем да се пристрастим към тези стресови хормони и ако човекът е свикнал с тези нива на стрес, той може несъзнателно да се привлича към такива ситуации и към такива хора, които му носят това ниво на стрес и в по-зряла възраст. Просто защото е свикнал с това. Затова е толкова важно, когато Луната е слаба или ранена, ние да използваме някои от добрите индикации на нейният приятел Меркурий и да създадем такава здравословна рутина в ежедневието си. Защото създавайки тази рутина и създавайки полезни навици, ние изграждаме нови връзки в мозъка си. И това повлиява и на нашето психологическо състояние, което е свързано с Луната. Когато Луната е ранена, човекът също трябва да бъде малко по-търпелив към себе си. Когато той има някаква промяна в живота си и когато има някаква новост в живота си. Хората с по-слаба луна или с ранена луна изживяват малко по-стресово новите неща и им е необходимо малко повече време, за да се приспособят към новите неща. И е важно да си дадат достатъчно време, толкова време колкото им е необходимо, за да свикнат с новото нещо. Да не се опитват, например, сами да пришпорват себе си относно времето, което им е необходимо, за да се приспособят. Луната е най-нежната и най-крехката част от нас. Тя е онази част от нас, която просто има нужда от безусловна любов. И има нужда да съществува просто защото е. Без причини, без оправдания и без предприемане на някакво действие. Жените, например, с слаба луна и с по-силно слънце или Марс, или с слаба женска и с силна мъжка енергия, имат тази склонност да се опитват да се доказват и да се опитват да дават още и още от себе си, което в един момент може да ги изчерпа. Всъщност това, което трябва да направят е да се научат да си дават тази безусловна любов и тази безусловна подкрепа сами на себе си и да си дадат правото да бъдат себе си, без да има нужда да доказват нещо и без да има нужда да правят нещо конкретно. Най-важното нещо, което ние трябва да направим, когато става въпрос за лунният принцип, е да възстановим връзката с самите себе си и да възстановим връзката със своето вътрешно аз. Всяко нещо, което ни помага да се почувстваме по-свързани с себе си и което ни помага да балансираме своите емоции, е нещо, което подпомага лунният принцип. Когато пък искаме да се заредим емоционално, ние трябва да правим повече от нещата, които са свързани с индикациите на знакът, в който нашата луна попада.
както и в някаква степен с индикациите на планетите, които аспектират Луната в нашата карта. Луната помага на добрите неща в нас и в нашия живот да растат, но това става най-вече тогава, когато средата е благоприятна. Тогава, когато почвата, в която засаждаме своите идеи и своите усилия, е плодородна. Хората с силна луна, например, имат повече изобилие в своят живот, защото те инстинктивно се привличат към хора и обстоятелства, които са изобилни и плодородни. Луната екзалтира в знака Телец, който е свързан именно с изобилието, и с плодородието, и с пролетта. И е дебилитирана в знака Скорпион, който пък управлява пустините като регион. Когато Луната е слаба и ранена, човекът несъзнателно е привлечен към среда или към хора, които са като пустиня и които нямат какво да му предложат, които са бедни от към ресурс, било то физически ресурс или духовен такъв. Когато си в пустиня, ти минаваш в състояние на оцеляване, а не в процес на растеж и развитие. Промяната, свързана с Луната, е промяна на първо място в нашето вътрешно състояние. Тя е промяна на несъзнателните неща и нагласи, които ние носим в себе си. Луната се лекува с любов към себе си и с работа на вътрешно ниво. Ако искаме да усилим лунният принцип в нас, трябва да повишим своето усещане за вътрешна пълнота и вътрешно изобилие. Луната е свързана с пълнотата и с изобилието и затова тя е най-силна, когато е пълна, по време на пълнолуние и когато се намира в знакът на своята екзалтация, знакът Телец, който, както казах, е свързан с плодородието и с пролетта. Усилването на това усещане за вътрешно изобилие променя магнитът в нашето съзнание и ни кара да се привличаме към неща, които са плодородна почва и в които нашият потенциал има правилни условия за растеж. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се, че сте научили нещо ново, както за Луната, така и за себе си. И се надявам, че този анализ ви е бил най-вече полезен. Ако искате да учите още за различни други астрологични теми, абонирайте се за каналът.